обрадва и почвам да троша дърво. Добре, става ли къща да я правим аз? Става. Да е Така, някаква яка. тъй като си сейфах тук. Добре. Какво сейф? Няма ми тиквата, къде ми е тиквата, бе? Лира, защо да кажа майка, аз се побърках. Жокер обича рандом дървета, затова там няма да му го точно това. Добре, къде ми е тиквата, бе, мамо? Каква тиква, бе? Ето я, бе. Аз съм Алира, за привет. И обичам много баклава. Пише. Аз съм Лера, за. Алира, за. И обичам много, много баклава. Освен баклава, имам баничка с боза. Но от нея инфаркта идва веднага. Отива в Кенефа, но няма там хартия и сега какво ще си... Вели какво ще се изтрия. То се е видял, ще пожаляваш чорапа, за да мога да довърша бател рапа. Баси яката музичка. Така оставяме си. И томите. Доста добро развитие според мен. Да. Абе, ти ли взе всичкото дърво, Да. Муршо. Муршо. И камъка си взел Муршо. Да, и към казах. Наистина има добро развитие. Отборите са аз, Жокера и таковото. И мен. И аз. Да, и Нексус. Другия отбор, значи, бяха ми писали скайп и не знам това какво е, да ми пишат в скайп, а няма да пишат в YouTube. Моля ви се, пишете там. Ние там гледаме повече отколкото. Пък е по-хубаво да пишете в това. В смисъл, там да гледате други хора. Ама не, аз споменавам имена. Workbench. Оставай. Аре да направим... Как се прави това за кокошките? Аз като ги пусна водата и те се дават горките. Не се давят, бе, момент. То не се пуска отгоре. Ами? То се пуска отдолу. Отдолу ли? Абе, аз пилетата си оставих, бе. Трябва наистина да ги доверим, то трябва да има пилета, нали? На брат да си направим. Давам ти една идея. Кирка искаш ли? Искам. Ти кирка. Хубава, чиста да е. Мерси. Ако искаш да си пренесем всичко навънка. Не, да, стои тук. Окей, значи аз те там видях. Не смисъл, докато се развием. Колко кол имаме? Бая! Много. Опата няма да правя за сега. Не, аз те там видях още малко. Така, вземем си 3 пилета. Срежеме се. Искаме Ц. Хоме. Какво хома, бе? Окей. Ти сет хом ли имаш, бе? Така. И е готово. Какво направи? Нищо. Кажи, бе. Сложи си такова за къща. Трябва да спим, нали смисъл? Waypoint ли, бе? Да, ти си, нали с такова. Way minimap. Хора, сега аз не знам какво да правим. Къща, мъща, нещо, баба. Може да правим. Всъщност може да правим къща. Ако искаш. Ако ти се прави. Майка ти да... Еба. Знаеш какво гледах вчера? Не. Nexus се заяжда с целия сервер. Еми... Сейвен.
не също ще си направим снежен човек, баскетва. Добре. Мисля да си прегледам скайпа, каналът и фейсбука. Ще направя фейсбук страница нова, няма да е на SPCon TV. И на SPCon TV мога има путката майма. Да, бе, тия само... вие ми разваляте, разваляте ни името. Да, хора, отново сме ние, това е час 2. Час 2. Един. Да. Да, така. Омага, what the? Щупих тревата и ми падна XP. Това възможно ли е? Не бе? Накрая се наядах. И съм 7 левел. Имаме две хубави новини, всъщност 3 и една лоша. Започнем от лошата. Да. Лошата е, че бяхме строили този мост и тук бай Пешо. Кой е бай Пешо? Снежният човек. Там бай живее Пешо. си прекрасно. Да. Живот си живее. И не бях натиснал това за снимането. Не знам кой път вече. Но се извинявам много. Аз ще заглуша за малко само. Добре. Така, сега ще ви покажа моста. И сега моста чува малко гадно, извинявам се. Ето го и него. Така, ето го и него. Казах да го запълним това. Ама няма. Списък то беше само по една стълба, после ги направим и тъй. Тук вместо кабелстон ще са лампи. Начало да сложим това кабелстона. Добре. Сега ще ви покажем бай Пешо. Така и за първи път да ми се понапълни кръвчицата. Даже един таковато педерас крипър. Ме е имал пътката майна. Да умре. Му се съхне вешката. И да си пуши микрофона, ще видим как го садват. Его и бай Пешо. Какво бай Пешо? Да те махна един път. Съм малко. Сега тук... Какво да правим, нали сега? Пишете в коментарите къде искате да е къщата. Или не, тук ще... Защото виках да е тук, защото има по-широко. Тук... Така, значи тук ще са фермите, защото е голямо. Защото е голямо, ще се правим ферми, sugarcane, seed и такива други. Къщата ще правим
Някъде тук. Това ще се изчисти и ще се заравни. Когато вече ще направим... студена ми е. Когато вече ще направим... таковато. Къщата. Ще се пренесеме. Тази дупка ще я запълним. Ще оставим. И той пак пише... Пю! Така. Пишете какво да правим... да, има. Добре. Той ще прави фермите, значи може да не хванам това, да не съм го заснел. Гости. Защото може сега да свършим епизода си. Много дълго стана, пък и много късно аз трябва да лягам. Защото утре трябва да ставам задаскал. Ей, Фушло! Знам, че ме чуеш. До 15, знам. Моят така е едно. Нема ви. Бай, пишу, аз спана са пиля. Мателно. Да, пишите какво да правим. Абонирайте се, коментарчета и не пишете в Skype, моля ви са. Пишете в таковато. Пишете в YouTube. Където искате пишете. Ако ми пишете в YouTube, може... не. Където искате пишете, сам писвате какво да правим. Дева, майка ти! Добре. Майка ти шева. Айде, влизай вътре, ма. Аз стоиш вънка на студено. Айде, готово. Добре, дай кофта, мангасар. Дай кофта, не ми моля цавати. И пържори му нареш. Копирвач на скин. Той ме чува. Fuck you. Йоу. Не йоу, юй. Пушля. Аре дай пържоля. Не съм ги бил, просто като ти ба майка ти ми дава всеки път като ти ба майка ти ми дава по едно кюфтие. Ти беше в... Се оставаш наебан. Кога те научи? Не мога ти кажа, че не се казва наебан, а се казва... Такото. Ти беше и все наебат ходиш. Не, се оставаш наебат. Говори кучката. Гледайте сега как тая кокошка ще те пострада. Майка ти. Там съм килъмик. Motherfucker. Що ми открадна кофта, момче? Такото. Младеж. Го там бай пешо. Ти с телевизор ли ще ме плашиш? Добре, сега ще затворим. Час втора. Ще има час трета. И час 8 Пак излезна бе ще ба. Кой излезна бе? Не бай пешо. Има ли пуржоли? Виж в някои от печките майче има.
Бати печките, майна. С те печки къде ще въря. Добре, хора. Взимам това брат 2. Отивам да събирам материали. Изравнявам. И... И ми свършиха кото. И аз почнах като тебе. Сидовете ми За свършиха. какво мачки ще е едно? Ето тук правиш и тъй и готово. Сега... Куче! Дръж ме! И като съберем материали, такива глупости, нема. Ще се върнем. Може да покупаем, да направим някакво мино. Така че не съм опнат. Едно. Да, не съм опнат и такива глупости. Може да видите това. На колко, как да кажем, кръв ли са или там глупостите. Събрадата и кирката и другите работи. Да спирате. И като се върнем с събрани материали или шире колко това е клипът, тогава ако е много дълъг клипът, това беше от мен. Абонирайте се, коментирайте, харесайте, пишете какво да правим такива глупости. Сега ще видим. Да.